Моята любима женичка отново ме изпраща на вредно пътешествие. Отново дестинация Турция, това ми е осмо подред живи здраве пътуване в Турция. Освен три пъти в Истанбул, един път в Кападокия. Предните години ходихме с семейството в Арбанис, миналата година в Бодрум. По-назад във времето в Кошадаса. Този път е време за Фетие. Фетие на лагуната на Омуданис, там е на селище. Много красиво място с моите приятели Дани, който пътува с автобуса и ще дойде утре, и Катя. Значи и какво следва тук на Катя. Следващата седмица. Почваме да чисто. Айде. Това нашия полет има още един час. Айде, дойде време да се качваме в самолета. Айде, Катя, на добър път. Турция те зове. Тъпката на капсата готова за нови пътешествия. Обичам да снимам сцени на летището преди замиряване. Тръпката е винаги голяма. Ето ми е нашето самолетче. Час и половина точно кацаме в Даламан. Паспортна проверка и FEMA Route. Отвънка ни чакат. Пътувам винаги компактно, този път доста даже улекотен. Лаптопчето, техниката и малко дрешки. 27 градуса навънка. Излизаме отвън. Качваме се на автобусите на чартерната компания FEMA Route, собствената на самолетната компания. И там ни извозват до Фетие и до Луденис, където е курортът. Предзвездния хотел. 55 км горе-долу е разстоянието на Даламан, летището до Фетие. Сега е местно време. Всъщност, както българското време, няма час разлика във времето. Даламан. Айде, да видим какво ни чака сега навънка. Всеки държи някаква табелка. Айде, добре дошли. Там. 57 км отдалян от Делиман до Фетие. Така разбрахме. Час и половина, час и 20 минути горе-долу ще ги знаваме. От пъти до там. Айде, Катето първо се настанява в луксозния автобус. Малко типирен се. Няма ли коте някъде? Човека не спря за фотопауза. Каже Хатранджа, това се казва Хатранджа Коуст. Прибрежието на Хатранджа. Перфектни за круизи. Да продават някакво кукуреч, сандвич или павилионче. О, агнешки червца, кукуреч. Ето вече пристигаме, сега се спускаме надолу към Фетие. Ето на това ще приятел. Фетие, beautiful. Шок дизел. Внушителни планински гледки от среща. Няма да минем през центъра на Фетие. Само транзитно. Интересно как ми горе се да построи тези блокове. Самата планина. Трябва да се качим и там горе да върха. Фетие. Вече слизаме надолу към крайбрежието. Но тук е лифта, лифтената станция горе за планината. Там се пускат с параглайдери отгоре. Вече пристигаме в нашия хотел. Това е нашата спирка. Така, жената ми даде да ви каза най-хубавото стане, ще видим. Ще разгледаме, първо да оставим багажа да се настаним в стаята, но преди всичко по една напитка. Thank you. And a drink. Another one. Cocktails, yeah, nice cocktail. Този сега се очаква бъкшиш за една Катя куфара. И така. Сега само тръпката ми винаги настанява на някъде да заснема на момента. Не знам дали е тиха стаята, но като гледам тук, май не е много тихо.
така, най-важното нещо на момента, не че най-важно, но да се документира къде е помещението за спане. Малко не е много уютно, то много странно, така изненадах се, че така изглежда. Телевизор такъв голям. Банята и стандартно душче баня. Даже и с две бани, това се води. Аз съм той, че бил отсмотри. Ага, и туалетната, да. Просторно е. Става. Втория етаж, всъщност тук е, има си спалня. Така че спокойно двама приятели могат да спят отделно в една стая на два етажа. Искат обаче депозит там 10 евро или не знам си колко за втори ключ. На мен ми трябва ключ, тук сме навънка да си преминал, да имам ток в стаята, защото без тази карта няма ток и няма как да се зареждам батериите на камерата, например. И така, пускаме се към опознаване на комплекса. Така, имаме 15 минути за снекче, снекбарче. Малко да се подкрепим с нещо сладичко и тръгваме да хопкаме. Пак ще снимем, разбира се, това просто на първо прима виста, първо впечатление, най-обичам така да снимам репортажи. Тук е вечерята от 7 часа, сега още е рано. Водата е топличка, ставам за чипкане. Като сравнявам с другите места в Турция, тук го съвам на последно място като база. Като природа още не, не знам. Като понеже много гладна, обаче срамежлива, ще взема аз вместо нея да се почерпа. Да се почерпа вместо нея. Готна нагоре в планината, с гледка към лагуната. Много красиви, не съм виждал такива екзотични дървета. Един от тези с дълта планерите се пусна точно тук до нас. Но не успях да го заснема. Постоянно се реят над нас като пица. Много добра локация сме си избрали тук. Котенцето и то е на all inclusive тук на басейнчето. Дреми си сладичко и така. Щастливо кот. Така, може би ще се качиме горе на върха на планината. Храсти дървето от буганвия. И това до него жълто трябва да е зукум. Над този сенчестия свод. И ние сме там отсреща. Зад финиковата палма. Комплексът се състои от такива къщички на по два етажа. И си на готино котенце. Има доста котки, разбира се. По традиция. Малко ми напомня в Будва там, в Черна гора. Пак такъв комплект беше с отделни къщички, но... Тук е по-различно, разбира се. Та ние да се качиме горе на върха на планината, откъдето се пускат с тези параглайдери. Ще хванем автобусче. Те се редовно се движат транспорта от тук от Олуденис до Фетие. И по път има спирка на телеферика там на лифта за планината. Сега е 6:20. Това е за днеска програмата, дано да осъществиме. И за моя приятел Росен може си пъне тук палатка да спи без пари. Локацията е прекрасна. Буквално на 100 метра от хотела. Ето до морето. А небето е обсипано с такива реещи се кайтсърфове. Явно много смели хора има тук. Има време да се изкушиме да се къпнем в моренцето. Дори късно вечер, след вечеря. Като познаваме града и сме спокойни, че сме видяли повече неща. Идем тук по крайбрежната, търсим къде е автобус. Е, там горе ни е цвета да се качиме някъде. Стана удивително, тук са стотици такива като чели. Трудно се виждат в небето, но постоянно
кацат, приземяват се. Добре уреден редовен транспорт. Не е скъп. Така че хващаме първото автобусче. Отиваме към лифта. Цената е леки 50 за маршрутката. Казахме да ни спре тук. Може би ни взе пари колкото до града, ама... Ето това е лифтната станция. От тук е началната спирка на лифта. Ето лифта Баба Дач. Ето е картата. Ми съжаление, да, малко... Може би леко да обмисля, но като няма време. Сега е 6.25. Последното ни качване сега тук е 6.30. И няма да успеем да се качим. Половин часа нагоре. Ще стигнем до тук някъде. А догоре може би друг ден, надявам се. Оставания град, тук е друг път имаме. Каякой. Цял изоставен град има. Айде, кате, качвай се в кабинката. Едете, това е нашата кабинка, заповядай вътре. По-модерни са от тези в Банско. Ти му люда, не иска да чакаш. Плащаме и залеза. Ако искаш да интервю, специално ще интервюрам. Тази дивна красота. Може да я видим по светло. Но Влади се замота, както винаги. Ами, говори не с гръб, ами с лице към камерата. Кажи сега колко си недоволна и нещастна. Това не беше 25 минути, може би тук ще продължим още нагоре. Слизане може да спрем пък тук да видим този ресторан да погледнем. С красивата панорама. Като за първи ден, първа вечер, прекрасно впечатление. Това непознато все още място. Въпреки нежеланието на картото, обаче там се усмихва, значи все пак и харесва. Благодарение, кажи на моята настойчивост. Точно така. И на нейната търпеливост. Mountain Goats. Има даже ни кози. Къде ми? Планински козлета. Диви ли са, питани са. Ако овчар ги остава тук да пасат свободно. Какъв път нагоре се вие? Явно това е нашата спирка. Дори и по-тъмно важното е, че по свето виждаме какво е. Ще ли на опашка, пък ние чак сега да идем. Имаме може и половин час така. Тук е по-хладно, все пак сме високо в планината. 7 без 10. Ако 7.30 тръгнем обратно, да сме 8 часа там. И 8.30 да хванем половин час от вечерята. Да, трябваше един час по-рано, но... Планинските козери страхотно е това направено от някакви... Май сме на 1700 метра на морска височина. Ето, автобусчетата даже идват от тук. Ето това е върха, до който сега не може да се качиме. Седалко в лифта е до там, извозването или пеша. Светлините на градчетата вече премигват. Утре вече живот и здраве там. Ще се правим разходка в Етие отсреща. Завинаги остава първото впечатление от едно място, човек като го посети. Всъщност, който дойде с автобусче до тук, обикаля цялата планина. Защото е стръмно и единственият начин е че се направи такъв път догоре. Продължаваме в захват с фотосесията. Красиви такива водоскопи. Направили се хората водопадчета. Сега светлините са по-ярки. И Йолан Денис мисля, че беше името на това междинното селище Йолан Дисли, не знам как се произнася. И след него е Фетието. По-големият окръжен град. Чара на вечерните снимки в нощното осветление. През да не подлинява този ефект. На
Намерих си една готина шапка. Цата. Няма и опашка на връщане. И така... Айде. И така по разписание, 8 без 5 сме вече долу. Това си е доста по-топло долу. Айде, точно автобусчето иде. И точно на секундата, как се изгледахме, веднага да е автобусчето идеално. 18.40 ни отиде, значи към Левче връщането, а на отиване ни изментиха по лев 50. Ето ги пиратските лодки. Я, понеже няма много време, 8.15 в 9 приключва вечерята. Трябва да набързо да спазариме тук екскурзите от утре с един от тези на будките, дето говорихме. Поне другия от хотела, който е от тема работа, ще видим. Това ако не е богато меню. Ето. Само, че ние сме много инклюзив. Точно 8.30 сме в хотела, половин час за вечеря. Добре. Първо да документираме вечерята. Обичам да снимам тези красиви неща. Хумус, салатки. Така започва, я първо ще снимам. Ето е. Сега вече свободно, няма пандемия. Както при 2 години, когато ни сервираха през витрини с маски. Сега всеки се обслужва сам. До десертчета не знам дали ще стигнем. Твърде много е храната. Няма и всека вече да снимаме. О, едно обяснение, чубра! Рибата се казва чубра. Риба на грил. А, чубра. Окей, okay. Раното плюскане започва. Пейзис, поне да съм гладен изобщо. Качеството да е изискано, аз малко по-така небрежно. Да видим дали ще се справим. Friend making nice cocktails. Cheers, на здраве. Сега отиваме при другия агент да резервираме някоя друга екскурзия. Така, за утре платихме по 60 лева, 30 евро. На екскурзията на 6 острова. Дилемата е за една друга екскурзия до един древен град Тлос, понеже на български ще бъде беседата и по-добре колкото на руски и на английски, но е по-скъпа, 45 евро, докато там на улицата продавате по 35 долара. Сега отиваме да видим какви други екскурзии да си запишем. Далече от шума видиме корабите, търсиме нашия кораб за утре, ще направим круиз от кораба Пионер. Това среща какво ли е, някакви измамени пещера ли има. Като ти ли продаваш билети за лодката? Айде, чупи едно билетче да се качваме. Това са лодките, с които се ходи. До аквариума, до острова Свети Николай. Синята пещера. Долината на Пеперудите. Камилския плаж. И студените извори. Различни залепчета. Намерихме и нашата лодка за утре. Корабче, Димийка ли как се нарича. Его е Pioneer Travel. Опа, е, водата е топла като чай, супер е. Направо на газа. Супер, супер. Бих се окъпал още сега. А защо не? Едно нощно къпане. Се прибирам се да си взема банските, но може и с тези бански старите и направо водата преди лягане. Сега време е да се топна в моренцето, като на самолетна писта светят тези лампички. Време е за нощно къпане, двете готини супички, малко освежаване в прохладната топла
морска вода в полунощ. Айде! Идем с асистент оператор Вей от светителка, която ме документира нагоре малко. Документираме както да идва в тъмно и черно море. И нищо няма да видите. Средиземно сякаш. Средиземното море е 12 полунощ. Готови за нови подвизи. Днес сме на круиз 6-те острова Олюденис. 10 пъти тръгва корабчето. Чай да му се зарадва на Дане, че както си пие кафе, си задъж някой ме потупа по гърба. Нашия човек пристигнал. Не очаквах толкова рано. Времето е... Времето е прекрасно и слънчево. Тая на Дане едно билетче да му купим за корабчето с нас. Мръзваме към агента. Да уредиме Дани с корабче. Ей ги цените тук на туровете. Така. На време сме за лодката. На пионерите. Поне са пионерчета. Айде да ви запозная. Като ни чака капитанката. Ето го моят приятел Дани. Намериме на закуска и веднага го домъкнах с нас. Даже и билет му уредих с 5 евро по-ефтино. Айде. Пионерчетата. Бодра смяна да вървим напред. Айде, почвам да се оглавявам като пиян моряк в вълните. 5 минути отплаваме. Така. Това е поредното ми такова морско приключение в Турция. Когато съм ходил по други места. Последно в Бодрум при 2 години пак така правих круизи около заливите, пещерите. Третата година пак да, с семейство в Мармарис, пак така изобщо навсякъде в Турция има хубави места за морски приключения. Главата земя е също тук и вече също дигнахме платна. Перфектно време, топличко. Осмисленото. Айде, леви на борт. Ей, там горе бяхме с нощни на върха. Работа е доста внушителна. Тук мястото е надарено с високи планини, чукари. Продължаваме залива на пеперудите, които са извън сезон. Има начин човек да се качи горе по пътя, отгоре да види тази долина или там дефиле, каньон, както да го наричат. Може би има и проходи тук навътре в долината. Ще костираме. Може и половин час за плаж. Перфектно, прохладно. Топла вода. Но на някое друго място ще се скъпаме. По-важно е да изследваме този каньон на пеперудите. Тук има кокошчици. Много дете. Помна тази миризма при леля ми. Мичи имаше кокошки на солниците. Малки пиленци. Судорчите. Стъкат насам там. Горките не знаят, че като порасна сигурно ще им теглят нога. Не видим. Тук бананови палми, кактуси. Интересни такива растения, не съм виждал. С пухчета.
интересно място, но няма кой да ни даде повече информация. Скришни местенци има тук. Обаче батериите ми падат, а не си на яхтата останаха и за камерата, и за фотоапарата батериите. Ще разчитам на телефона. Ето, това са нещо като маслинки, ма не са. Разчи. Няма жива душа тук, като такъв ботанически парк е. Има водопад горе на 800 метра. Дано да го стигнем. Табелката го дава 20 минути и аз бързам. Моите приятели са напред. Да не спуснаме корабчето. Тичам да догона моите хора. Красиво. Ето бе, настигна ги моите хора. Преди водопада. Бавно и полека. 200 метри. Я имам изохарчета по това време. Някъде не добросъвестен човек ги откъснал. Вау, ето ги тези. Есените мизухари мисля, че бяха, да, лилавите с есени мизухари. Но доста по-големи от българските. Съвсем близко съм до водопада. Е, такива диви места и приключения ме зовът. Кръвта ми кипва отвътре. За нови преживявания. Удивително красива природа. Има 20 минути до лодката, така че нямаме никакво време. Добре, ще съм с джапанки, това е по-удобно. Еми, това е водопадчето. Мъничко, симпатично. Вау! Какви пропасти, урви. Той знае тук дали някой не се е простил с живота си. Това беше, успяхме да стигнаме. Има 12 минути до тръгване на корабчето, на връщане на бегон. И тук вече може и на бегон. Нататък вече е ясно. Ой, Дани, че ни гонат, бързо бягай. Вълци ни гонат. И катето настигнахме. Тичай, кате, тичай. Корабчето тръгна без нас. Точно 12 часа и кораба тръгна. Ей, чакай. Ей го нашия кораб. Опа, точно на минутата, значи от пола 12 часа отлепи. Как може да ни изчака една минута толеранс? Сега трябва да се връща за нас. Доплуваме, няма как сте техники, фотоапарати. А Катя още даже не е дошла. Айто и Кат. Успяхме на време да ни преберат. Веднъж, като бях с Бети в Мармалис преди 3 години, така трябваше да гоня в кораба с плуване пак от един залив. Ама какво да се прави? Малко тръпка и екшен да има. Важното да ни спуснаме това, за което сме дошли. Еми, те са виновни. Една минута толеранс трябва да се даде. Дори и в театър дават 5-6 минути. За да е по-интересно приключението, така се получи. And come with your lunch car, please. And don't jump these places, don't jump these places. На аквариумия залив, половин час за обяд и после още половин час за плащата от корабчето. Изкочвай сега веднага, но все пак трябва да спазва програмата. Вижте цвета на водата, турквоазно синьо и рибките плуват. Така време е за скок. Да. Голям кеф. Много е солена водата обаче. Има тук руини на някакви къщи на островчето. Така, към следващата третата спирка. На острова на Свети Николай, Сейн Николас, имаме един час също. Няма да плуваме. Има руини явно, но не знаем, никой не ни казва нещо за историята тук. На това място трябва да се джапа. Информация за острова Свети Николай. Региона Симбола.
Ами от 12 век тук има църкви. Предполага се, че Свети Николай е живял тук на това място. През ранно-византийският период е бил населен, също остров е бил населен, имало и пристанище тогава. Това е една козичка тук минава покрай мене. Значи корабите тук са акостирали, които са търгували на път за Италия и западното Средиземно море. Пилигримите са минавали от тук на път за свещените земи, Палестина. Важното е, че ранен византийски период тук е живял Свети Николай, също известен като Свети Клаус. Това е. 50 минути имаме. Пак ще има търча, но няма как да успеем да стигнем догоре. Светилище. Това е като някаква застинала лава. Всъщност това се може би следствие земетресение. Срутванията от постройките. Църкви, жилищни сгради, храмове. Ако не бях така тежко въоръжен с видеокамера, с фотоапарат и с телефон, щях по-набързо да успявам с тези маршрути, но важно е да се документират. Църква номер 2. Тук е запазен купола на църквата. Следва някакъв тунел тук при четвъртата църква. Малко овце така съвсем на тъгъдък. Независимо от воден транспорт няма как. Ами ето го и тунела. Явно това е тъй наречения тунел. Нещата ми е много интересна. Добре, че дойдох на това място. Ясно, че няма да има време да се обиколи цели остров. В смисъл всички тези светилища и руини. Като например тези там от дъното. Вау, ето гледката в другата страна. Там бяхме. Всъщност, залива на аквариума е там. Скачах от яхтата. И да, почти всъщност съм горе. Това е било. Може би наблюдателна кула. Просто гадай, като никой нищо не ни казва. Все пак се скачвам по тези древни стъпала от 8 век. От тук ще се върна сигурно от другата страна. Да се наслада на тази красива панорама. Ето ме вече на най-високата точка. Странно защо моите приятели не ги засякох някъде тук, Дани и Катя. И така, вече тук има доста козички, понеже дърдонките са навсякъде. Това беше общо взето. Насладих се, благодаря ти Господи. Оскверняване на тези храмове, превърнати в складови боклуци. Всъщност това си е гробището, graveyard. Но отиване май съм го пропуснал да го забележа. Човек може да се скрие тук от пека. Би трябвало да има още 15-20 минути, може би другия кораб. Айде! Студена вода. Ще се топнем да се подмладим с 5 години в тези студени извори там. Има две пещерки. Сега ги забелязах да ги снимам. Още половин час. Камилския плаж, като водата ще е по-топличка. Ами време и аз да се цапна в моренцето.
много е готино. Ами това, някакси съм обикнал и Турция 8 пъти, идвам тук все пак през годините, през целия ми живот до сега. 4 от тях са такива морски почивки, както ги споменах, Кошадаса, Бодрум, Мармалис и сега Фетие, Огу Денис. Айде, готов съм. Айде, релакс. Сега сме на Карибите или там, където по други острови. Това не ще е по-готино, всякъде да е готино. Плавам в Цико море. Това беше днескашното морско пътешествие. Четири по едно, обратно се прибираме. Thank you very much for today. All the best. See you next time. Have a nice all day. Thank you. Жандармата. Много екзотичен ход. Видях какъв готин ход. Каква е тази екзотика, наверное? Съм виждал такива. Питах шофьора тук. Значи на всеки кръгъл час май е маршрутчето, маршрутката горе до панорамната точка на залива на Тапируите, където бяхме сутринта. Така че след като се подкрепим в хотела и Дани се настани в неговата стая, ще отидем и до там, по зали слънце, да се насладим на панорамата от високо. Разлица, сладолетчетата, едно коктейлче, водка, гренадин и други неща. Ето това е моя рецепта, кафе. Баркалката от сладолет. Бъркаш ли кафето с сладолет. Пуснахме го това, долината на Тапируите, днеска, съжаление. Без 15 автобуса. Интересно, нали това са истински пещери или просто такива дупки? Панаме яче за една бройка, спуснаме маршрутката до залива на Тапируите, защото днес бяхме там, искам същия ден да го видим и отгоре, но както и да е. Явно ще е друг ден пак. Така че вървим по крайбрежието, да стигаме до края на където е синята лагуна. Просто удивително небето усипано с тези параглайдери. Просто са стотици, като ято птици. Явно е безопасно, много хора не ги е страх, но там и аз хем ми си иска да го опитам, хем малко не смея, пък си намирам извинение с това, че струва скъпо и нямам и пари. Център за гмурка не има. Еги тези сладурчета дойдоха тук. Еми нямаме хлебче да им дадем. Те явно са свикнали някой да ги почерпи с нещо, ама за съжаление не сме взели от хотела хляб. Ако знаехме, че ще ви срещнем, щяхме да ви донесем. Явно ще си хапвате рибка, ако си хванете. Все пак не са морски птици. Удивен съм, че виждам тези патици в морето. Снежно бели патеница. Ето едно селфи тук на стримцата. В Етие, Олю Денис. С някои от корабчета може би тук пак ще посетиме, но
като имаме време ще разходим. Да, всъщност и сега може чак до края да отидем евентуално или ако не друг ден. Забележете, няма грам вълничка. Като езеро е просто. Трябва да изследваме и самата лагуна. Как го нарека езеро? Морско езеро, да. До другия му край, но някой друга вече при вечер. Това е, връщаме се назад към хотела. О, на здраве, с един розов хотел. Знаме как да се опита от всяко едно вкусно нещо, като човек изобщо не е гладен. Айде за мацинката. Да се капне рибка. Айде маци. Не ни се кара някой, че ти дава. Ти беше по-голова. Папи, папи. Под масата. Всичко да изядеш. Много е вкусно, да. Хареса пъстървичка. Значи котката има много голям слух, защото беше там на 50 метра и аз казах, маски стис, въпреки чума тя ме чу и дойде тук и си взе рибка. Аз си прави гъргара с туристите всяка вечер шоу. Гъргара, гъргара. Айде, намерих две котенца. Ах, как грабна рибата цяла. А, така, хапа си. Айде, сега и другите искате си. Има ли още нещо? Айде, четири дидох. Всеки си взима по нещо. Рибка. Аре, мацо, отивай ти. Да ядеш. Ставаха ли ти някоя къща? Няма. Успяхме с тази жената, дето продаваше екскурзия тялото е Азербайджан. Заутре си записахме екскурзията до каньона Сакли Кент, Сакла Кент и до древния град Твос. От преди сигурно там 5-600 години преди новата ера от Ликийското царство. Това е за утре програмата. За срядата на 11-ти още една екскурзия, там пък по-скъпа, до два града и два плажа. Включително града Каш, който е готин град. Гръцки стил. Е, малки котешки фигурчета с пинка. Харесва ми така да се движа по улиците, да снимам, да наблюдавам как хората се забавляват. Тук сме и обратно. Това беше готината веселата уличка с купунджийските ресторанти, заведения, барове. Тръгваме в 8 часа до каньона Сакло Кент и древния град Твос. Подбираме туристите и потегнаме. Изключително очен вкус. Very tasty, you have to buy it. Хората имат уникални, тук правят халва. Това е като в музеите, уникално ги правят. Добър видите. Една кота се беше качила на автобуса. Да не го... Изпъди. Жената ни каза руската екскурзоводка доста информация. Напомни, че града Фетие бил град на вълшебниците, така се да назовали, 5 век преди новата ера. Мисля, че да ни казва гърците това време, а после турците са дошли към 14 век, са го назовали Фетие, което значи разделения град. И така нататък. Сега отиваме първо да ни водопад. После до този каньон Сакла Кент, накрая след обяд вязваме древния град Твос. Така, на водопада Гезли Кент сме. Кратък каньон, 300 метров. Обграден от сталактити. И ще видим още какво.
Разпръснахме си, имаме около час време тук, кой каквото иска да прави. Към половин километър бил дълъг каньона май. Или един километър. Напълно ми на здравото на Крън. Метра дълъг каньона. Много интересни такива като фални сталактити. Бях в Бодрум и там си направих един джип сафари сред такива красоти. Има действо на природа. Това да внимавам да учи на мока техниката. Нещо на скала. Скала му все едно е кал. Тук вече трябва да се джапа. Не знам, що хората си купуват някакви специални такива тапачки за ходене по вода. Аз до сега не съм се намокрил, пък на сандалите не е проблем. Целта ми е да стигна до водопада без да се намокря. Някой баяц си е закопал стъпката тук. Отпечатал се. На това място му се казва Диво и Красиво. Селфи за спомен на водопада, преклонени пред величието на природата, където и да е и света, за едно хората да я пазят. Това е, връщам се обратно. Ето едно турско кайве. Браво на котенцата, винаги има добър апетит и добрите хора ги хранят. Едно на четири на той. И тук има същите симпатични къщички. Цвета на водата е една такава мътно гълъбо синя. Отдяхме самостоятелно и можем да направим и рафтинг по-дълго време в каньона цял ден, но час и половина пак. Толкова дава групата. Ето тук започва каньона. 45 минути в една посока, колкото ни стигне времето, естествено изнервяща се с група, но няма как. Предположение, че каньон е дълъг 4 км. От тези 4 км, 2 км са проходими, другите вече са много екстремни. Слачета не знам, но целта е да успеем да минем поне километър и половина.
Някак си изгъбва джапанката. Трудно е човек без транспорт да посещава такива обекти, затова с група е все пак варианта. Газене. Водата е ледено студена. Интересно, хората се стават от печата си до тук. Кой ти иска, газ има и као. Сега се движиме 20 минути в Пиняна. Времето напредва. Тук се стеснява, може би вече. Истинско приключение, само че с един кълбов турист. Става все по-интересно. Но няма да мога да го изследвам до края. Това е било някакво човече извънземно. Много забавно нещо, но няма време, трябва да бягаме обратно. Имам половин час за връщане, позволих си малко повечето. За връщане няма да снимам, за да не закъснявам. Много приятно мирише на липа, не знам защо. Е, това е диванче прас. И съвсем на време. Ето, една минута по-рано. Начинается осенью, наши походы и текстурные камни. Поздравам на чехансу гибесовок. Това има 45 минути за обяд в един рибарен тук пастърви, омлети, други неща гузна мета. О, интересно. Това е домашно вкусно гузна мета. Ето за гиозамето, домашно, вкусно, с панеш. Салатки, тук не съм сложен, той който иска. Само да спомена с две-три думи за древния град Тулос, където отиваме след обяда. От 7-8 там век преди новата ера, Ликийското кралство, първо кралство Кария, после Ликия. 200 години преди новата ера, после вече идват римляните, после идват елините, както и да не съм най-добър в история. Накрая вече идват турците и малко сират пейзажа. Те си думата, бе, говоря глупости, но... Ай, харесва ли ти ги знамето? Да. Имаше и с панак. Ето къде са рибките. Много са дребнички. А. 4 лева входната такса, 60 лири за град Тулос. Кралство, Кария, Ликия, Канада. We get off here and start walking for about an hour and a half. Час спуне имаме на това място. Тогда были несколько раз полностью разрушены и обратно их отсюда. Здесь Ликийская гробница. Она принадлежит Белерофонту. В своей юности Белерофонт, молодой юноша, случайно по ошибке.
Утре ще ходим в Оксантос. Уредихме си от шофьор екскурзия частна. Просто шофьор, който по 50 евро ще ни вземе. В 96-м году его уже включили в предварительный список ЮНЕСКО, как охраняемых городов. По опеку, когда мы там увидим с той стороны, еще кафешки, люди живут. А тоже там античный город, там еще будут раскапывать. Идем да видим термалните бани. Тук имало хамам. Отсещам се в Калунос, ей така при 2 години от Бодрум, в същия град. Над 100 града такива от Ликийското кралство. В района. Вот тоже построил этот кровожадный замок Али и уже, извини, вкладывала свой вклад в историю этого города. Ми сме към руската група, макар че и по-добре на английски беше. Сезона на наровете. Ето го и амфитеатъра, разрушен доста, за съжаление. Алкохол, но ракия. Раки? Бирме е. Бирме, нет. По 50 лири, 3 лева продаваха плодовете. Интересни са да ги снимаш тези възрастни туркини. Цивилизациите, различните народи, култури все пак имат общи неща. Ето това, например, като в Петра, тези гробници. Първо са били направени от скитите. Това иска да кажа, скитите са дошли, те са ги направили. После ликийците, или карийците и после ликийците. И след това вече римляни, византийци и прочи. Ние тръгнахме тук извън туристическия път. Да видим и други гробници. Това е стар, то като стар римски път, всъщност тези от земетресението явно са причинени тези щети. Браво на Катто, че доведе тук на това древно място, тези гробници, дето други туристи не смеят да стъпат. Разводката специално за мен удължи екскурзията с 15 минути море. Защото видя, че имаме интереси да снимаме и да гледаме. Внимателно само. И това е камерен прозорец, абсолютен прозорец. Невероятно. Тук човек може да пренощува, прохладничко е. Едно спално чуваче. Трябва да се внимава, че тук е пропаст надолу. Индиана Джонс. Тук всичко може да се прави. Всичко. Има и добра акустика. Да, опушена. Който има ангелски глас, да се изяви. Може човек просто да се помоли на Господ. Тук вече е опасно. Вау, ей бе. Удивително, има и надписи, на кой да ги разчете някой археолог. Камъте растат храсти. Още по-удивително. Катото излезе голяма екстремистка. Екстремна. Екстремистка ми тръгна по екстремни пътеки, дето ги няма. Тръгна по дивото, ето. Като козичка нагоре. Да, не забеляза един зъбчат камък. Като запчато колело. Наистина величествена гледка към долината. Ксантос, града, където утре сигурно ще отидеме. Е недалеч от тук. В този район. Ай, турското знаме се развява. А през историята имало какви ли не други цивилизации тук. Може би тук не знам какво е било тази голяма сграда. Религиозна сграда ли е била? Колко труд даже да се изкопа една колона, която е така е. Отпечатък във времето. С надписите ще ги ставаме на специалистите.
Сети се и за еврейската крепост на Сада и там какво историческо зверство се е случило. 9 месеца обсада и накрая да се самоубият, които не са ги убили. Това е новата част от 14 или от 17 век, нали, турския период на върха крепостта. Какво ли било тук, хората са измирали, воювали. Ние сега сме туристи, само гледаме. А да ми уточнява, че са се забавлявали в хамама. Ами, има стадион, играли с спортове. Футбол. Имаме театър. По моите части имаме театър. Виж какъв огромен. Не е в София. Гладиаторите, къде хората. Ще ме пусват при лувовете. Намерят неща, преди мога да намерят мозайка или нещо. Няма достатъчно историческа информация. И по това мога да разбереш, че това преди не било църква или базилик, като намериш. Това е възможно да нещо да изглежда. Доминат. По-късно да там бъде. Да. Те велики. Обаче е вероятна долина. Всякъде обградена с планини. Сега имаме само да превземем върха. Има ли? Тук са запазили стъпалата. Древни стъпала. Тях са стъпвали разни императорски величия. Сега и ние. Барабар с туристите. Окото върха, задамете те чакай. Дали не се отказвай. Снимате, снимате. Давай напред. Напред и нагоре. Все чувство. Давай, давай. Don't feel comfortable. I'm right behind you. Ими. Аз даже не гледам върва и снимам. Но да, от двете страни е пропаст. И тук, и тук. Ими, да, явно има нещо от високото. Я така да не вникна. Мая височко е като 8 етажа на сграда. Младост 8 етаж сме тук. Моите приятели слязоха, няма кой да ви снима тук на върха. Сам се снимам и така. Автобуса ни чака там долу до кафето, има още 20 минути. Две-три минутки в съзерцание. Пред величието и на историята и на природата. Започнаха прозявките. Сега не ги бях чувал, все пак в курортните места явно ги избягват. Предвид молитвите по 5 пъти на ден. И това е Акрополица. Тук е било центъра на града. От античните времена до отоманските. Има жилищни сгради още от класическия период. От ликийските гробници, саркофази са били разположени тук. После са били добавили нови такива постройки, стадион е бил построен. Също е служило като сграда на правителството, тук са управлявали. City of Government, Council House, съвет е бил тук, се подвизавал. Първо са били построени структурите от през хеленистичния период. Елините, всъщност хеленистик период. Това трябва да са елините. После са били използвани от Римската империя. Нови укрепления са били добавани 5 век след новата ера. И накрая вече този турчина феодал, един Али Ага феодала, през 19 век си построил горе меншън. Ами имаме два екскурзовода, един английски и на руски. Ние бяхме с рускинята. Все пак картинката се струва колкото 1000 приказки, но трябваше да разберем нещо из историята.
подобни са на другите в Петра фасадите. Там са били абатите. Е, няма може да влизам във всичките гробници, но все пак. Има нещо и по този покрив. Сещам се, в Кипър така снимах подобни. Само че там ми се изтри видеото, по погрешка си го затрих. В гръцката част на Кипър. Тези не знам, може би да си ги предпазят се от срутване, се сложи върху тях покрив. Това беше некрополиса, некропола. Нагоре акропола, на върха. Сега след малко пети пониша. Прибираме се, само че аз се сети, че няма смисъл да се прибираме в Бела. Ще слезаме в Фетие и ще имаме едно-два часа да разходим преди вечеря. Вместо да се прибираме, че пак да идем до Фетие след вечеря. По-добре сега. Имаме още сили. И платихам 50 евро депозит, една трета. Утре до другия древен град Сантос. На 70 км от Фетие. Излизаме от един и се качваме другия автобус в Фетие. Тя имаме едно-два часа за разходка в Фетие, проучвателно. Спестяваме времето на 5 назад, като влизаме си обратно. Сега една от атракциите винаги е марината с яхтите. И в Бодрум, и в Мармарис, и в Черна гора, навсякъде има такива хубави яхтички. Много готино е това блокче. Какво ти да е? Много е приятно, няма един човек. Още рано сигурно за вечеря. Това може би е турска баня долу, сауна. Хамам. Като форма, тази палма от форма. Става заядане обаче. Симпатично корабче. Рибарските мрежи. Само че не са бургаски вечерите. И тук вече е центъра. Тук е турската баня. Браво, what's your name, friend? Фатик. Фатик? Фатик. Nice to meet you. Хорошо. You have to open this business in Bulgaria, in Sofia. In Sofia? This, yeah, because it's different from what we have. Maybe next time. Next time, if you come to Sofia. Next time, yeah. If we, I make 936 for me. I know, yeah. Also my present. 33 leva. She says 6 leva as a type of it. He's a normal, he's normal. No, yeah. It's just because we really like everything here and you, we have to buy it, you know. I wish Varish, make a wish Varish. I wish Varish, it's not Turkish, you don't know. My friend gave me a present, nice spices. Dan is paying for me. 50 leva, it's 1 kilogram here. Dan is paying for you. Yeah. Thanks, thank you for me. I have a proof. This is my proof. Ами човека ми се пазари за 50 лева килограм и нещо от такива хълви. Състахам, взехме, а? Повече от килограм. Депресирах се, защото 50 лева дадох за хълва. Даде ги даре за мен и сега трябва да ги платя 50 лева за хълва. Не хълва ми там, какво беше, кум да дам. Тоски, аптека и всичко продават тук. Това прибираме се горе, да се ориентираме, търсиме къде спирката. Ето е джамийката.
Айде, прибираме се на време. Само изкраха тук за паспортна проверка, но нас не ни, провериха, защото сме си туристи. Полицията спря автобуса да проверява документи. Айде, вече сме в Олю Денис. На парка. Тук не сме били същи, да вижте. Това на парка има. Днескашния ден тръгваме към 10 часа и 15 за Ксантос, древният град, подобен на Каунос от Ликийското кралство, бившо Кария, на Кария кралството, преди там пак 5-7 век преди новата ера. Да, 50 евро ни струва на човек, на мене, на Дани и на Кати. Ето го човека с колата. Факир. Факир. Good word, I like it, факир. Може друг ден да организираме друга екскурсия с този човек. Ще видим според времето и парите. Това на тъпе, от Байрак отгоре. Панама. Тук е пълно с парници такива, където взимат отглежда патладжани, домати и ги изнасят в Русия. И така, готови сме да изследваме този древен римски град, по-скоро ликийски, Ксантос. Ето го Ксантос, но оказа се, че не е много голямо място. Аз мих, че е като Каунос, но явно по-малко. Сега е обяд, 12 часа е. Час и половина сме дошли от тук, от 10 и половина сме тръгнали. Останките от амфитеатъра. Жега е, напича слънце, екстра времето. През картата някъде към 5 лева е всъщност цената на билета, но уважават журналистите, така че ме пуснаха без билет. Да ми снима гущерите. Обаче гущери избяга на сянка. Там където е скалата с тая бръзда, в лявата част на ъгъла е гущер. Ето го гущера, да, на Дани. Големичък е тук, е мутирал. Тук е малко сложно за обяснение и превод и изтрит част от информацията. Харпи Монюмент. Става въпрос за тези урни, за тези гробници, които са на пиедестали сложени. Тук е лоша светлината обаче. С две приказки, ако мога да обясня, тук от телефона снимах. Битката при Саламис, 479 година преди новата ера, техният герой, там какъвто е се падал Кибернис, е бил умрял, загинал в битка и е погребан тук в този саркофаг върху пиедестал. А върху другият пък са тези сборен образ от някакви такива създания, които репрезентират душите в отвъдния свят. Създание наречени Харпис, не знам, може би от другата страна са, отвеждали душите на мъртвите в отвъдното. Имало тяло на птица, женска глава и криле. Но интересно, това не е типично за гробница да се намира върху пиедестал. Дани уточнява, че кръстовка между две животни е химера. Тяло на човек, глава на лъв, тяло на човек, това е сфинкс, нещо, да, химера. Нещо невъзможно. Приятно място, но явно по-бързо ще го разгледаме. Ще се качим и там горе на върха, да видим гледката. Тук има много работа археолозите, да разкопават тепърва. Кога са открили този град и защо до сега не са го разкопали? Да, не знам кога са го открили, но театъра е бил построен през втората половина на втори век. Да? И по време на земетресението 141 година преди новата ера е разрушен. И после, пред началото там на трети ред, някакви редове, първите 6 реда възстановяват и построяват защитна стена. Да, това мюсюлманите вече като идват. А, не да ви знам кой. Да, да, едински период, как ще... Не, това е. Да, по време на Древна Гърция е бил построен преди новата ера. Да, и в края на трети век.
Това е гущера. Това е хубава гледка. Ето един шустър ли, гущер ли, какъв е чесен на слънце. Наистина този район е известен тук с тези парници. Правят голяма търговия с Русия, както казах преди. Изнасят продукцията в Русия през зимата. Патладжани, домати и други зеленчуци. Тук се открива гледка и към реката отдолу. С мътен цвят на водата. Няма голяма посещаваност от туристи това място. Ами, тук последната част, 2200 души май са били настанявани, но последните редове са били отстранени по-късен период от турците. После ще добавя малко информация от надписа. Няма информация какво е представлявало това басейнче. Високи сини планини. Тук са покрили мозайката. Ето мозайка, която са покрили. Да. Да не изгледнява. Както ще разкри другата мозайка, я. Дай да снимам. Дръпни. Ти ще я снимаш, ама че ще го покриеш тогава. Останки от крепостните стени, които са били построени през отоманския период. Тук се е стръмничко. Ето една готвена река. Едно изображение, което Дани забеляза. Започнаха молитвите в 1:55. Не да бяха изкарали на кръгъл час да изчакат 5 минути. Ето е химерата с криле. Женска глава. И тук пред табелката пак да стрихирам информацията. Както казах, 2200 души бил капацитета. Построен е бил през втората половина на 2 век преди новата ера. През периода на древните гърци. А втората половина на 2 век след новата ера вече. Значи първото е преди новата ера 2 века и после 2 века след новата ера. Нов амфитеатър бил построен, вместо да поправя този стария, който бил повреден от земетресението през 141 година след новата ера. Земетресение. И в края на 3 век след новата ера, първите 6 там редове в театъра са били махнати и направена с тях такава защитна стена. После арабите са дошли 7 век през новата ера и са направили укрепителна стена, също построена с части от тези блокове от амфитеатъра, да защитят акрополиса на Ликия. И така, има общо 22 такива реда с места и били поправени. След това земетресение, както казах, 141 година след новата ера. Това е. Друга гробница. Саркофаг, но не е на пиедестал. Само на постамент. На тази табела има информация за турско световно наследство. 18 такива места, някои от които само ще ги спомена. В Едрине, в Одрин има. В Кападокия, Гьореме, бил съм там. Памук Кале съм бил. Истанбул, Султан Ахмед, Гемията, Карабук, Танак Кале, там Троя, което е. И други, Анталия има, Сантос, където съм в момента. Смееме си, няма кой знае какво е било действителност. Арена на кървави битки.
невероятни колони, много ми харесват. Те са едно дърво. Обаче е солидно. Не знам точно какъв вид камък е, но са много красиви. Невероятно е мрамор. Може би трябва да се лъсне. Тук са били клетките, където се държали, може би, диви зверове. Според Дани, тук свали гради в тези ниши. Да, покрито помещение, там са държали зверовете, сигурно си ги пускали в битки с гладиаторите. Подкрепим със студена напитка. Час и половина разглеждахме амфитеатъра. Толкова сигурно да разгледам останалата час. Така. Да ни храни кучницето. И това върти опашка доволно. Ето това за кученцето кюстенца, и това бурито хубаво ще му дадем. Айде кученце! Айде папка! Много вкусно е! Обичаш кюстенца? Още едно! Ето ти още едно кюсте! Браво! И ти голям апетит имаш! Изведеш цялата суфра! Еми още ще дам, ай! Още много кучове. Давай залезам. Ей, те една хапка и гута като хапчета, бе. Това да не е хапче. Колко много от къде. Дели. Куче хляб е дели. Я, как го изя. Браво, бе. Това куче еде хляб. Ай, другото куче. А, така. Оп, е, леле, чакай бе. Оп, това много бързи рефлекси има. Захапаме. Сега с лигите, да си измия ръцете. И да, разнообразие от котките, малко кучета. Така, готови сме да продължиме разходката в историята. Докато кученцата дремат, тук е сладко на скамейката. На черното кученце му давам тортичка да даде. То е послушно. Това ще му дам. Папка, папка, ти е сладко. Но ще му дам и волите. И яйцето му давам, с черупката го изяде. Нахранихме и кучетата, браво на тях. Яйца. Борита, всичко е да само на Дани храната остане. Язък. И аз си дай едно симитче на кучета. Сега по-оживено дойде един автобус с туристи. Типичните капители. Еди какъв си стил. Древни надписи. Не, че в България нямаме такива, но все пак там сме свикнали да ни правят впечатление. Тук няма чак толкова много какво да се гледа. Сега ще видим некрополиса. В този комплекс там се намирал храма. Отново има запазени мозайки, които тъпърва трябва да бъдат реставрирани и изкопани. Значи тук е било цялото това подова мозайка. Може би нарочно така са ги запазят, са ги покрили с чакъл, с камъни. Да, усеща се една носталгия по времето. Да. Тези неща според мен не са били вертикални. Църквата да са били вертикални. Да, по-скоро са хоризонтални, да, горе. Хоризонтални горе. Да. Подпряли някакви колони. Така са ги подпряли. Да. Блокове. А те в църквата са ги използвали като градивен материал, да. Запиши.
Няма информация от кога тази църква. Да, явно гръцка църква от след Римската империя. Сега всичко е обрасло в тръни. Дали тогава са разтяли такива интересни храсти? Сигурно. Да, доста интересно е, и тук са така използвани като стена. Виж тук отдолу има цяла мозайка. Я дръпна. Цялото да. Обаче няма как да. Да, не откриваш една забележителност с опика. Ето тук. Напълно запазена. Още една тук има и така нататък. Вау, тази страхотна мозайка. Я да. Гледай какво има нататък. Да, аз ще извикам карта също. Вчера да го снимаме първо. Може ли става стянка? Жалко, че не може да ги... Да покрием. Напълно запазен пот. Да, интересен човек да е археолог. Храстите са покрили всичко. Отдавна залечено в историята на човечеството, което е било тук. Това е било саркофаг. Има инициали. Интересен инициал. Инициал като кръст. Уникално. Това е като кръст отгоре с змия. Не знам какво е на един... Нагоре има ночен гелче върху кръста. То вижте там как излежа онова като... Тук има едно око. Дупката. Ето тук е друго. Нарочно заставили пролуки за посетители. Нашите другари пак се измориха. Седнаха на пейка. На мраморна колона от едно време. Общо взето май е това. Много интересни храсти, наистина. С такъв един синкав цвят. Вместо зелени, сини листа. Виждали сте сини листа? Много странно. Много ми харесват тези. Тръните надживяват всичко. Кое? Тръните, всичко е в тръни. Тук намерихме нещо интересно. Да. Всъщност да, барелев някакъв. Има ни гадни бабешки зъби, викат тръни, които много болят, ако на бос крак човек се обуде. Това беше от църквата. Или там каквото е било тук. Интересно дали има туристически маршрути нагоре в планината.
Девойката се оказа нашенка, българка. Поговорихме си. Тук вече нагоре може би е много малко неща, но все пак ще се качим. Има ограждения, дълбоки такива, не знам какво е било. Не е ясна тази пътека, дали свършва тук и започва дивото нагоре. Искахме да видим каква е тази кула горе. Пътечките трудно откриваме. Но все пак е проходимо. Да. Да, куличката се оказа другата гробница. Върху, не гробница, да. Саркофаг е върху постамента. Горе имало някакви орнаменти, именно са изличили като глави. Има още една малко по-нагоре. Ето е тази четвъртата кула. Тази е по-различна, четвъртита. С прав покрив. Според Катя, тези гробници се принадлежава някоя династия. Обаче, едно семейство. Да, виж, отгоре не е така... Отгоре е прав поглед, прав покрив. Много впечатляваща тази кула, така внушителна осанка има. Къде ли са костите, които са били погребани тук? Дори и те вече са се заличили. Тук също са могли да снимат Индиана Джонс. За съжаление, бутилки. Ужас. Оклото си. Ето там има някакво като теч. Прилична картина на конче или някакво животно. Ето с уши и око. Моите приятели четат някакъв древен надпис, опитвайки се да разгадаят. Ако тези камъни можеха да говорят. Ката, я преведи какво разчета. Ами... Древно... древни. Да почиват в мир и вечно да е паметта им и душата им. Ами... Защо се смееш, прекъщиш? Това е матери. Това е за майката нещо, това е матери. Това сигурно означава. Матер. Да. Не знаме на какъв език е това. Гръцки. Древногръцки. Да. Елински, да. Да, много интересно. Я, а тук е било доста, ето, четири такива. По две. Пет по-скоро. Това го имаше на остров Крит. Абсолютно много подобни на тези в скалите гробници. Има страхотна акустика тук. Уху! Вау! Невероятно е. Радвам се, че съм тук, защото тогава в Кипър, така снимах подобни на тези гробници и ми се изтри запис. Ето още една. Може би това е детска гробница. А, да, не дочувах скоро завода на английски говори, че било от 5-6 век. Преди новата ера. Интересно как се качили горната част върху постамента. Явно е била крепостната стена. Ето части от нея.
И така, ето е гледката догоре. Цяло поле с оранжери. Удивително. Една до друга. Още малко руини и това е. Ето има още, обаче слънцето е също нас и... Къде са диваци? Ето тук има още. Ето и тук има. И при нас има изоставени къщи. Съборете ни от сегашното ни време, но това е преди хиляди години. Що бе има от едно време? Пети век, пети век преди новата ера. Така нареченото Кипиловско кале. Там имат пак от това. Виж там тази трева как виси. Ние сега си правим такива висящи, нали? А, да, да, наистина. Ето. Моите приятели пропуснаха тук тези руини. Много интересно място се оказа Ксантос. Отново е време за молитва. Разходка сред руините на времето. Ами това е, качихме се догоре, време да се връщаме. Ами това е някаква антена, тук е нещо. От съвременната цивилизация. И така на по-бърз ход се насочваме надолу. Има възможност да не се връщам по същия път, а да правя кръгче. А, ето тази гробница, за която ми каза този финландец. Както и тези двете. Няма време, затова съвсем набързо минавам покрай тях. Наложи се отгоре от покрива да се спусна по гробницата. Дано да не съм осквърнил. Може би си внушавам, но като че ме лъхна вътре малко така на гроб, на леш, на развала. Вижте тук е, че е забранено да се опъва палатка. Това е интересно, нещо различно. Доста интересно. Без никаква информация за него, но има тук една пантера. И още едно, да, всъщност две пантери. Леопарди. Символ на нещо. И това е явно последната гробница, в която надничам. Да, правилно се ориентирах за посоката, че тук има още една. Аз я видях от високото. Аха, тя паднала всъщност, да. Това е една от тези, които са били поставени на висок постамент. И при падането си се обърнала наопаки. И още два саркофага. Няма как да се разчете надписа. И тази също не съм я видял на отиване. Айде, че шофьорът закъсня. Айде, тръгваме си вече. 5 часа без 10. Прекрасно беше и тук. Да, ни го нападнаха кучета. Храни ги се едно са пилци. Дай, дай. 5 кучета. Има още, бе. Се облизват. Има ли още? The dogs are happy. Новото куче, голямото нападна малкото, горкото. Милото го нападна. Това е добричко. Айде, айде тогава. Много съм доволен от днескашния ден. Поредният прекрасен ден в Турция. С много интересни исторически места. Айде, прибираме се. После ще направим разходка по лагуната и плаща сигурно ще си скъпаме да се освежим във водата. Айде, приключи екскурзията. Хубаво изкарахме. Давай. Всъщност да използваме до край деня. Имаме поне 2 часа. Пак една разходка си направим до лагуната този път, там до края на лагуната, вътрешната част. Няма да има плаж.
Що? А, водата е топла. Който иска си скъп, аз може да си скъпа. Това ще стигаме до края на лагуната, да опознаем Олю Денис. Най-красивото място с най-хубавата лагуна в Турция. Но първо започваме с напитки. Днескашната екскурзия от Фетие взимаме пак круиз до 12-те острова с 4 спирки на плаж. Телефонните кабинки са като в женски салон за красота, да ти им правят прически. Тук от Фетие качваме се с малко на корабчето. Няма букристатота на този предводител. Ето го нашето корабче. Пулия се казва. Are the captain? Where is the captain? Okay, there you go. Просто... Поредният слънчев и топъл ден през октомври. Марината на Фетие, онзи ден бяхме тук вечерта, се разходихме. Аз си представях по-впечатляващо, така ми бяха казали, поне, но Бодрум и Мармарис имат по-голямо пристанище, повече яхти. Ей го този гевреците на главата. Дани, ето ти този гевреците. Ето ти. Дани се ради. Бега, бега. Много интересно, абсолютен залив, все едно се намираме в езеро. В смисъл от всякъде има планини. Откъде си излиза в открито море? Това е интересно през нашето приключение. Абордаж на яхтата. Абордаж. Близък план. Дай, набери скорост. Айде, най-после вече отпалваме. Започваме го пред нас първият остров на съкровищата, при който минаваме. Един от 12-те. Силен вятър, виждаме по-сериозно в морето. Да, не вика, няма от тук чайки. Има ги. Тиска, направо ще слезе на сушата. Няма нужда да скача във водата. Време да се вмурнем в прохладните води на Средиземно море, на първият Заешкият остров. Айде, Дани ще снима. Обядваме, минаваме си островчета. Може тук да пропусна капането за сметка на разходката. Много красиво място.
Така малко по каманака. Прекрасно е за къпане тук, но половин час имаме. И по-добре да обходя терена. Айде да видим нагоре има ли пътечка. Ето петли, кокошки. Е, вижте ти диви петли. Да изследваме острова на съкровищата. Жалко, че малко се замотах с обяда и не тръгнах веднага да изследвам острова. Дани, нека да е напред. Би трябвало да бъде. Тишина, спокойствие, уединение. Прекрасно време. Ами до тук стигаме и време да се връщам. Десетина минути. Всъщност, да. Само срещате друг остров май. И колкото толкова все пак се докосна до това красиво място. Ти си една щастлива кокошчица, няма който турмози. Даже и чица не снасяш. Как не те е срам да надойдеш на острова, да се качиш, да видиш хубавите клетки ми. Нали се къпа предния залив, има още две спирки. Жалко. Айде, отпаваме от... Какъв аквариум бей? Ни бяхме на този аквариум бей. Може би... е същото място, може би е друго. Дани шапката му хръкна в морето. Жалко за шапка. Аз съм тия подарил, в смисъл тази шапка некъде бяхме заедно. Плуване, трета спирка. Да. Okay, this is aquarium bay. Third, fourth, Има нещо, което е разрушено, някакво мощче ли имало, какво е било това. Ай, май няма пътека. Ресталации. Поне малко, така по-високо да заснема. Имам още една спирка, последна след 15-20 минути. Това е малко релакс. Леко дълбоко части има. Все пак ще взема камерата на там да се разходим. Все пак не са като котките, все пак са заеци, ще избягат. Едва ли ще дойдат като котенцата до нас. Капитана ни предупреди, че видиме заечица, значи те тук си стоят постоянно. Питомци домашни. Салдурчета, черни заеци, рядко, почти аз не се сещам да съм виждал. Черно-бяло. А вижте, големи салдурчета. Да сте живи и здрави. Интересна камерата с охлювчета по тях. Да направим един лек тур по каменистия бряг до завоя. Тук намерихме нещо като езеро. Морето. Интересни ни такива изсъхнали като лохарчета, ма не са.
Там те гробници, да. Знаех, че в Етия ги има от Ликийското царство гробници. Сега забелязах, че има цяла крепост, останки от крепост горе. Се опитаме да скачим до там. Да разгледаме. Айде, костираме. Древни реликви. Пишещи машини, сметачни. Това е сметачна машина, не? Не пишеща сметачна машина. Първата производстанция. Ето едно телефонче. Памук е истински памук. Памук кале. Стали пивети. Балти. Да не си купува шапка, защото нали му падна в морето. Аз му казвам, че имам 10 на шапки да му подаря една, но той не ще... Аресни неща има така. Чешито. Какво е чеши? Мукунчетата. Има и сексти. Тук е шекер банката, Дани тегли пари, ще отсвърши много пазарува. Маратонки, работа. И така хванахме шокаците. Така. Да видим къде ще ни отведат тези улички. Ето тези стари къщи. Тази улица се казва Кактус и ето защо се казва Кактус. Много красиви кактуси. Котенце се качва с нас нагоре. Отгоре ще видим града. От крепостта. За тази си ремонтират покрива, ние снимаме. Точно отцелихме улицата, да отидем горе на крепостта. Прекрасните буденови. Питаме човек. Хънам кокона! Това хънам кокона, неща хънам. А човека ни казва нагоре да върви. През маслиновите дръвчета. Айде, let's go! Борда. Яо борда. От тук директно горе сме. Това турчина. Казва, че се бил във войната, явно в България, вика Бугарестан. Сочи със сопата, че се бил. Бил сте на времето във войните, явно. Давайте нагоре, като зайците. Възнаградени сме с разкошна гледка към града. Там е новата част на Фетие. Център всъщност не е голям. 2-3 пъти като идваме тук на връщане от вояжите, ще го опознаем. Надявам се още един път да дойдем. Флага гордо се развява на върх крепостта. Каква е историята на това кале, на тази крепост? Няма кой да ни каже. Напълно изоставена в руини. Ето такви останки от керамичен съд. Да. От време оно. Аз си прихопля в че. Тук е това имало бойница, но е разрушена. Кула. Което и тук са се сражавали и умирали турските бойци. Опа, още една гробница тук от те вчерашните. Айде, идвайте, бе, не се отказвайте. Имало сипе и било опасно. Трябва да се качим горе до кулата.
Много си е готен човек да се качи отгоре, на високо и да гледа красива гледка, било към град, било към някакъв пейзаж. Гледка да си струва наистина. Заслужава се човек да употреби съвсем леко усилие да се качи догоре. Даня ще пробва новите маратонки на връх тъпето. От другата страна на тази крепост има също красиви къщи. Може би тук ще се провеждат археологически такива разкопки, ще възстановки на крепостта. Явно не случайно са натрупали така камерите на камари, да ги използват за нов градеж. Е, това е просто прекрасна гледка. Надявам се следващия път, май казах, да имаме възможност да минем до самите гробници отдолу под тях. Горе в скалите са непристъпни. Но вече 6:20 и е тъмно. Неочаквана находка са тези гробници в Етие. Даже не ги споменават на туристите. Сега надолу по обратния път, защото тук на това кале няма друг начин да се слезе от другата страна. Бих стоял тук по-дълго време. Това е от крепостта, време е да се спускам надолу. И така, продължавам тук надолу. Не ми се връща по същия път, но моите приятели ме чакат от другата страна. Това е било на времето входната врата към крепостта. При положение, че си има пътечка, съвсем спокойно човек може да си мине от тук. Ей, там ме чакат от среща. Аз не правих кръгчето. За втори път се качвам да покажа на Катя горе панорамата от върха и на Дани тази гравюрата. И голяма кръста. Просто снимам, снимам и пак ги снимам. А, верно, трябва тримата си снимате. Айде, да спомен. Браво на Дани, че забеляза това, този интересен орнамент в основата. Завършваме с тези две скални ушилица, училица, които пазят спомена на времето. И знаят каква е била историята тук още от древното Карийско-Ликийско царство преди новата ера. Минавам от тук под тръбата, другите не посмяха, ще се върнат от другата страна през заешката пътека. Мацинка, гладна ли си, бе, мацинка? Тук няма овен кулозев, бе, няма, бе. Няма какво да ти ядем, миличко. Миличко, добро котенце. Няма те ли какво да му дадем? Или няма? Нищо. Все едно тук е цял квартал с изоставени къщи. Горе една без покрив, тази свети има хора, но... Айде цивилизацията. Жемията е идеална ориентация. Тук е с покранение нагоре в автогарата. Тук няма свещи, но пускаме на лира.
Това е сградата на мюфтията, на джамията. Айде, точно време, улюдени си. Има бездомници, пияници. Прибираме се, че имаме 40 минути за вечеря. Няма време сега да се захвасваме тук по витрините и по светлините на града. Евентуално след вечеря. Предното прияждане след вечеря. На тези камерки трябва и бакшиш да им дадем. Вижте как хубаво правят ли го. Екскурзия в Ороклет е най-дългия плаж. Капотаж. Къде отидем още? Каш, град Каш, който е много готин, Капотаж. И още две места. Патера, стари град. Древен град и още нещо. Патера също така е важно морско пристанище на Рекийското кралство. Събираме туристи тук от хотелите. Нас първи ни взеха. Сме се седнали на отпред. Город Калкан. Град Калкан. Гарадон. Нови Гарадон. Тук се открива прекрасен изглед към този град Калкан. Подобно е на Черна гора, ландшафта е така в Черна гора, високи брегове и къщите на кацали по стръмните брегове. Чужденци купували тук домове, англичани, ирландци. Те не умеят да се пазарят и колкото им кажа, толкова плащали. Преди било ефтино, сега вече не е толкова ефтино. Има голяма бюрокращина, нали, чужденци, които искат да си купат тук домове. Е, правда, 10 минути тук е за снимки от тази красота. Ето ги залива. На града Таш, Каш, град Каш, залива. Отсреща е гръцки остров. А ние сме тук на залива. Ето, там е град Каш. Тук в този ресторан ще обядваме, час и половина имаме за града. Докато другите обядват, ние ще се продължим разходката в града, няма смисъл да губим време с обяд. Екскурзовод разказваше за Татюрка, ето паметника му е почти във всеки курорт. И в Мармалис имаше голям паметник негов и тук пак. Така, бърза разходка с центъра. А, що ето? А, бадем. О, спасибо. Дача. Аха. Бадем. Дача? Дача. Сейчас се помня за разходка в това приятно градче, Каш. Тук е карта на района. Ами това Демре Мира, което е историческото място, Рекийското царство, няма да ходиме там, но... Искат ни много пари, 250 евро. Ето го Фетие, ето ние сме тук в Каш. Интересни улици, плочите са уникални. Такива камъни на дубки. За първ път виждам такъв калдъръм. Ето една от нашите гробници, обаче ние вече... Нашите, те да имахме такава. Нашите? Да. Е, защото вече гледахме в Ксантос. Сантос, вече са ни познати. Така, ето малко информация за тази гробница, която датира от 4 век преди новата ера. Ликийското царство. 4 век преди новата ера. Състои се от три части. На надписа на Хипосориума има този ликийски епитаф. Обозначаваш кой е достоен да бъде погребан в такава гробница с такъв саркофаг. Това се казва Хипосориума, ниската част, където всъщност е с дълбан пот. И тук е бил погребан човека. Това е наречената кралска гробница. Който държи ножа, винаги е прав. В кухнята. Съчетанието на този противогаз с женствения бюст. Всякъде минават разни такива смотопеди между пешеходците. Ето едно турско училище, Каш. Деца от училище с мотопедите, без каски, без нищо.
Една черна пантера тук е на сянка дреме от колата. Тя е там. Много симпатично са бодисали. Естетично това сигурно е трохи пост. Мацинка, на сянка ли сте ще? Но не ме гледай така оплашено. Нямам нищо да ти дам, за съжаление. Ариан, Ариан! Айде по едно Арианче на сянка. На фона на величествените планини отзад и морето отпред, градчето е много приятно по средата. Отиваме към гробницата. Опасно. Давайте нагоре. Катото има тренинг от вчера, от крепостта, така че днеска. Хайде. Там и другата. Вече свикнахме с тези гледки. Но все пак е впечатляващо. От много приятна гледка към града от самата гробница. Тази другата гробница от дупки. Е, там е интересно горе, тази скална пещера на върха. Още една приятна къща с такава каменна облицовка. Ей, това куче като кенгуру. Като кенгуру, гледай как е. Снимете го, снимете го. Много симпатични стоочите. Тук вече време всичко свети, приятно е, оживено. Учениците са в междучасие. Ето също една гръцка такава. Не, турска, да има в гръцки стил. Да, вече ме време усещането е още по-готино. Но ние сме само за един час и половина тук. Ай, така по сокаците. Хубави шарени стълби. Ляв завой. Много приятни сокачета. Много готини тук улички. За снимки. Малко трябва да се насочваме към ресторанта, уви. Аз минах по съседната улица. Интересни котешки възглавнички. Ех, тези щастливи котенца. Щастливи котенца. А, има и чешмар. Интересни такива от варели, направени масичките от варелчета. Много интересно, да. Тай кучета, големи кучета. И така, другите вече сме обядвали, време да тръгваме. Той не може да се каже безсмъртни Бог, но ему не повезло, нечаяно, деветни, да. И от горячи детей нету, да, сегодня? Да, не се захвасна по пейзажа и забрави обяда в автобуса. Забрави обяда. Ето това е този гисарски плащ. Много готин, малък плащ, капотаж. Плащ, капотаж. Това е един от 40-те плажа, вписани в списъка на най-хубавите интересни плажове, най-красивите. В Европа. Или там в Азия, не знам. Долу няма много какво да се снима, затова снимам от тук. Работи от 7 сутринта до 9 вечерта. Надявам се да ми остане време все пак да си скъпа, след като заснема всичко. Изключително изкушаващо моренце.
Ей, тук нашите хора в края на плажа да си намерим сянка. Истински вири, само че много кълъбълък народ. Най-готиният ден за плаша днеска. Бяхме на круизите, даже не беше така предразполагащо. Ами, какво друго да кажа? Нищо не мога да кажа. Просто се наслаждавам на това красиво място. Тази част пясък е по-ситен. Ето сме ние, а в другата по-каменист. Много странно. Да ни чопи рибата. А, така, рибка търч. Едно сладко кученце като спи. Сега чипка на Иван 20 минути. Ръката рибка, тя някаква умрял, виж как? Умряла ли е? Не бе, умряла ли е? Върли е? Не, мърда. Хайде. Да спирам ли? Хайде. Стамбул и есепчески, романтични пози. Такие залива чистая, а с другой стороны еще девственное блюдо такое. Городок, как он называется? Лед. Ну там мало-мало. У нас побольше плантации. Башни были с двух сторон, закрывали железной цепью. Только предложение у него. Что ему ответили, сказали, какой это позор, не подходит там могучий Рим. Я не знаю, были, наверное, русские были, болгары, не знаю, но... Отиваме на плажа на Патара. Ще преценим според времето колко да останем. Да почитам да гледам археологическите там обекти. Но групата явно иска да ходим на плаж. Тук, както казах, най-дългия плаж. 16 или 20 км плажна ивица. Време да видим археологическите обекти, които от автобуса ги видяхме. Амфитеатър от римския период. След новата ера, там първи век е кога, а до него по-голямата сграда с парламента е от Ликийското царство. Сигурно там 4 века преди новата ера, няколко столетия. Но... Готовно е тук, че хем е съчетание на море, хем на археология. Ето тук е плажа. Нашите хора оставяха в Банските в колата. Ето това ни, идваме сега от плаж. Хубаво да го видим, но чак толкова да стоиме на плажа пък. С вълните. Да. Ами ние ще отиваме към археологическите обекти. Плажната ивица е 15 км или 18. Там на върха не е ясно какво е това. Прилича на иглу. Сега ще се опитаме да проведем партизанска акция, да влезем от някъде в този комплекс. Казва се, че билетът е 26 лева, 340 лири. Тосък с хрозвода не ни каза да си купим билети, ако искаме да посетим това място. Направо ни закара на плажа, защото така е по-изгодно и платили са цената на групата да влезе там, достъп до морето, до плажната ивица. Съответно игнорират тези като нас, които искат да видят археологическите места, които са точно тук от Ликийското кралство. Което не е окей. Трябва да дадат опция, който иска да се разходи да ги види. А ние тук сме хванали гората да видим по една пътека, където ни вият очите. Ето тук местните туркини. Къде пише? Така да видим тук дали има излъз.
Ако не ще направим една разходка, има един час така или иначе. За 6 до 15, когато трябва да скичим в автобус. Важното е, че сме си от природата. Тук е един от най-големи кактуси. Тук сме стил от дивото зове. Риклипер, един от тези кактуси. Ми се беше за болна езика преди години в Калифорния, да. Те се ядат, тези съедливи. И аз като си го хапнах и ми се забоде в езика, 3 дена ми стоя. Едни ситни дребни иглички. Не можеш да ги махна. Аз продължавам по пътеката и до него другото дърво маслинка. Цяла гора от както си огромни. Тук някой живее. Много симпатични къщички. Не бях виждал такива. Май трябва да се връщам от тук, така че няма по-нататък брод. Продължава, аз изследвам района. Сетих се в района на езовир Кърджали, там турските села подобни. Сезона на наровете. Фикусово дърво. Жери от нарове. Това е интересно. Шушулково дърво. Кокошчици пасат трава. Не само крави, но и кокошките пасат трава. Кучето се обажда да пригласа. Тук по тези камераци. Тук е входа вече и няма да може да влезем сигурно. Еми ето аз тук преминах Кестърме да видим как е върви по път. Тук е заседавал на времето Ликийския парламент. Като тук е отляво е стадиона, който е доста по-нов от римско време. Парламента е от преди новата ера. Ликийското царство. Ето го римския стадион. Няма да се чекнем догоре, няма време. Ясно, виждали сме преди. Подобни. Но този е в по-добро състояние. Имаме 45 минути, включително с времето за връщане. Значи половин час. Годани там горе парламентарство. Ще участва в новия парламент. На ликийстите. Съвсем телеграфно, понеже няма никакво време. Това е всъщност като амфитеатър, само че тук е заседавали. Как се казва там? Ликийските в днешно време викат политици, тези народни представители. Нали така? Поглед към римският амфитеатър. Естествено възстановка. Тук има огромни колони. Нямаме време, ако бяхме сами, с слушалки може да слушаме подробна информация за всеки един обект. С оглед на това, че безплатно влязохме, даже добре. Дорийски стил предполагам. Това е била главната улица, 12 метра и половина дълга. Към пристанището е водила. По-късно ще чета информация, сега нямам време, само е заснех. Тук даже е заключено. Имаме 20 минути. Нямаме време до лаката да... Лоха мама, банета. 12 на 25 метра май. Нямаме време да ходим и там до тези руини, както и до това нещо също. Достатъчно видяхме, доволен съм. Ами това беше от този археологически комплекс Патера. В още 10 минути щяхме да отиваме до тази арка, където е бил главният портал към града, главният вход, но от тук също се вижда перфектно. Това е. Ето на козичка. Чао, чао. Още двечки, трички. Сладурчета.
Не. Това е цяло поле пълно с археология. Включва нашата екскурсия за 6 без 20, след 5 минути тръгваме по разписание. Като ще си везе крилото. Герои или божества, непонятно, но сверху была статуя Траяна и член его семейки. Се натъпкали в маршрутките. Много случай хванаха маршрутката точно на време преди да тръгне за долината на Пакаруидите, само че отгоре. А ние бяхме с корабчето тук първия ден още, да стигнем на втория ден. Явно хората ходят там на плаж, някъде по пъти има един кабак плаж. Който си има личен транспорт, слиза директно додолу, но с маршрутката няма как. И затова се върви надолу 1 км. Тук си има къмпинг с бунгала. Някои хора явно стоят тук по цял ден. Ето го долу морето. Някои идват. Този барвец направо на плажа си паркира от джипа. Лошата новина за мен е, че не виждам Дани и Катя, които тръгнаха по-напред. Аз малко се забавих. И не знам къде са дянали. Ако се разминеме, кофти. Освен да се изкъпа набързо в морето, пък да се кача горе на маршрутката, ако го няма, не знам. Много тъпо къде са дянали тези хора. Готени камъчета, които може да се съберем за спомен. Тази осведомителна табелка, разбирам, че все пак тук има маршрути, даже и пещера, обаче е забранено преди опасност от пожар. Просто ще направя отгоре една по-нарамно лека разходка по склона. А пък аз тук по чукарите. В моят следователски стил, воден винаги от любопитството, да вървя по непознати пътеки. Няма да е много време чак за дълги разходки, но все пак в рамките на половин час. Хората нямат любопитство просто да изследват непознати красиви места. Предпочитат да дремат на едно място. Всъщност този великан е с две глави. Две лица. Хубаво е да си идва пак и пак на любими места като тези, но животът е кратък, светът е голям и кое по-напред да се види с Божията воля. Тук е опасно, пътечката върви точно по ръба на пропастта. Трябва да внимавам къде стъпвам. Като е Дяне, ще къде ги е страх тук да минат. Все пак. Вау. Може би все пак хора са пъвали тук палатки, защото е перфектно. И затова има такива стриктни разпоредби. Ето ги тук отново тези малки красавици. Цикламките. Ето пак една от тези дървесни къщички. Скришно закътано място за лятна почивка. Котенце на сянка. Интересна котка, такъв цвят не съм виждал. Вау, колко е готина. Тук е вечер, край огъня. Хората се опознават и веселят. 15 минути до маршрутката. И тук също има нови бунгала. Красивите бугамвии на фона на планината. Ето, качваме се. От тук се влиза за каньона за пеперудите, но няма време. Те са планинари, екипирани да правят преходи в долината на пеперудите, но нямаме такова време, за съжаление. Това бяха готини хора, български турци, Салим и Сахара на български Зорница, живяли в България. Избягали там 89-та година, като ми сменили имената. И така, тук в Турцията ни разказаха хората това онова. Пенсионери. Сега пак сме пред джамията и тръгваме към гробницата.
А богатите там династите, кървете, е там горе на високото. Саркофаг е построен в ликийски стил, върху подиум, датира от периода на Римската империя. Се състои от четвъртит, солиден такъв, нали, постамент насист, с фронтонен капак отгоре. Това са гробниците на Аминтас. Аминтас от 4 век преди новата ера. Имат юнийски стил колони, изтечени във Варовиковата скала. И естествено от ерозията на времето са пострадали. Три гробници се намират тук. Този Аминтас е син на Харманиас, явно ликийският цар. Да, не отиша да видим малките гробници, които са под тези големите. Ето ги. Тук има около десетина поне такива гробници, може би семейни. Тази е най-главната. И другите, може би на членовете на семейството. Само хода един и също откъм The Burial Chamber, стаята за погребение и храма. Един и същи вход, така пише. Ще видим какво има вътре. Душите на тези владетели преди новата ера, може би все още витаят някъде тук. Ето, да, не каза, че това са камъни, които вътре са вкарани в колоната по някакъв начин, да, индивидуално, наистина е странно. Почти като в сауна, усещам. Явно те надписи не са съвсем древни, 1823 Лондон, и е срам тук да осквърняват гробниците. Така, време за молитви, 4-10 часа и ние слизаме вече надолу. Поглед и към крепостта, на която се качихме този ден. Доволен съм, вече имам добра представа за района, за град Фетие, за околностите и за забележителностите. Тук на пейката ще си направим лек пикник, за да изядем каквото имаме. Е по-готино тук. 350. Е, такова подобно гледах една саксия. Къде? Пак беше май в Турция. А, не, на остров Кипър беше, там на Кипър. Пак беше така направено. Влизаме пак на Калиморската, колкото е за ориентация. И обратно, че няма време. Уникално фонтанче с балерини, статуи на балерини, като уишчето. Казвам на моите хора, елате да видите паметника с обелиски, ама не ги вълнува. В 94-та година, 97-та, 81-та, 74-та, не знам, нямам представа. Какви са тези паднали войници? И за какво се борили? Шесте стъпала на паметника също са символични. Едното определено значение. Ататюрк, 81-38. Предава щафетата на младото поколение. Както и да е, първото задължение да се запази и защити бъдещето и независимостта на Република Турция. Написали сме история, която живееме, но бъдещето трябва да предадеме на тези, които вярват в републиката, които ще защитават и ще я поддържат жива, да образоваме младеща. Те са тези, които ще ни доведат към светло бъдеще. Неговите основни принципи подчертават малкото момиче, което той държи за ръце, и има 6 колони около паметника, които са символизират 6 принципа: публиканизъм, национализъм, популизъм, секуларизъм, статизъм, революционизъм. Освен ако небето не падне върху нас и земята се срути под нас, кой може да развали нашата земя и обичай?
Тези шесте стъпала, които споменах, шесте стъпала също символизират най-важните събития в историята на Турция. Произхода на Ергенекон, влизайки в Анатолия, след победата на Малазгут, победата за завладяването на Истанбул, победата на Галиполи, войната за независимост и прокламацията на републиката. Историята на Турция по тези земи датира от преди 5000 години. Може би на този площад се събират по време на празници, държат речи. И надписа Фетие. Приятно е тук за разходка по променадата. Страшните пиратски кораби. Еха, че готино. Няма туристи. Ние сме последните такива. Айде обратно. Здрасти. Отиваме с такси, защото няма време. За 10 лева. Just to see the town, to see the ghost town, the old house is so... But ghost town is no electric in the village. No electric. I know. Too late we came. Many places to see. Too late now. Came with taxi, but whatever. 3,500 houses. Two big chapel, two churches. I see. Very interesting. Very interesting, but a little bit dark now. Limit time because we're leaving tomorrow from Bulgaristan. No time. 1 week. We saw many places. It's difficult. We have to come back again. You must. I know. Beautiful place. Good people. 3500 къщи има тук, няма как да ги видим, за съжаление. С два храма, две църкви. 8 часа е маршрутката. Обаче на таксито ще ни излезе даже по-евтино. Нещо, селото на духовете, ние отиваме при тях. Ето. За съжаление няма електричество, няма какво да видим много, но ваното, че дойдохме. Има няколко заведения, ресторанчета и страноприемници за пренощуване. Приятна местенца за тефарич. Очуви се, че има 3500 къщи в това изоставено гръцко село. Те са малки къщички, но не знам много за историята, кога точно е било изоставено. Това явно има и входна такса, по това време няма кой да работи. Това е църква от 19 век. Единствената осветена сграда, поне да видим. Бързо да кажа за селото тук от табелката. Има 14 параклиса, две църкви, две училища имало също така. Повечето къщи са към 50 квадратни метра. С течение на времето покриви, прозорци и врати, нали, всичко се унищожило. Селото било изоставено през 1923 година. Тогава са правили екшенж, размяна на турци в Гърция и гърци в Турция. И тогава така цялото село 19 век всъщност. Втората половина на 19 век е било построено и първата четвъртина на 20 век. Общо взето, да, към всяка къща има кладенци, понеже тук има недостиг на вода. Тук трябваше цял ден да дойде. Тръгнали сме на нощно бдение. Светим с фенерчета, щурците свирят. Много интересно. И така в тъмното. Каквото видим, видим. За съжаление, освен да снимам кълдъръма, как върва, с камерата няма друга възможност, но пък с фотоапарата се получават все пак някакви снимки. Въпреки това усещането е уникално. Тук. В тъмното в призрачния град. Такива приключения само с мене може да се преживеят. И тук има стенописи ли са това? Я светнете тук, гледайте червено. Иде. Айде, последни кадри, сбогуваме се с Фетие. Thank you so much, everything was great. We're going to Bulgaristan tomorrow. Alright, nice. Хадъмка. Хадъмка. Always come in, please. Always come in. My name is Gino. Gino, nice to meet you. My friend is going to Rodos tomorrow. Милото кученце то, милото. Няма какво да му дам кученце. Точно 10 часа се прибираме. Имаме 2 часа да оправим багажи, душче, това, онова. И 12 има супичка, понеже сме пропуснали вечерята. И утре рано сутринта на летището, живота, здраве и така.
Така че това беше Ще ми липсва Фетия, влезе в сърцето, душата. Това прекрасно място, поредното в Турция. Богом с Фетие, прекрасни преживявания цяла седмица, прекрасни пътешествия, всичко документирано. Дай Боже някой да го гледа, да се вдъхнови и той да дойде тук живо да преживее тези неща, които ние ги преживяхме. Това е. Отключваме. Това бях аз, надявам се да ви е харесало. Котенца, скъпи, с вас завършвам пътешествието. Съжалявам, че днеска пропуснах вечерята, не можах да ви нахраня с рибешки глави. Но вие така не че не сте гладни. Ето, тук са пред нашата стая. Сладурчета, щастлив живот вода тук. Има какво да папкат. Никой не ги закача. Може и последен кадър. Или предпоследен, препоръчвам на всички горещо от дестинацията Фетие, по-специално Олю Денис, лагуната, синята лагуна и курорта Олю Денис на 17 км или по-малко там, 15 км от град Фетие. Всеки ден могат да се правят на различни екскурзии, всеки според интересите си. Исторически места, археологически, древното Ликийско царство, където бяхме, гробниците на Тлос, на Ксантус, плажовете, Кабак и другите там, Патара, където е съчетание от плаж с археология и Ликийско царство и Капотаж, другия плаж уникален, градчето Каш, също много романтично и приятно и всичко, което съм заснел и видял и преживял. И евентуално, който иска да го види, като направя някой филмче, може да се вдъхнови, да дойде на живо и да преживее тези красиви места. Еми, качвам се горе в стаята и какво да видя. Не знам коя е камерата, един път не я видяхме, обаче предполагам, че жена се постарала този път и да и в знак на това, че си утре си заминаваме, може би перфектно ни направи леглото. Романтично, със сърце, с два лебеда и там каквото и да изобразя това. Но просто е трогателно и много романтично бих казал. Ще трябва да останем на бакшиш, защото все пак хората работят. И трябва да уважаваме техния труд. Ранна утрин, станах в 7 часа, там и 20. Легнал съм си в 2 часа. Нещо 4 часа, ако съм спал. И набързо една последна разходка до Синята лагуна, защото вчера не остана време. Колкото мога ще вървя 8:20. 9 трябва да сме тук готови, 9 и 10 тръгваме. Така че имам час и половина точно да вървя в една посока 40 минути и още толкова обратно. Надявам се да стигна до края на лагуната, за да все пак да видя и да заснема някой друг кадър и да се сбогувам с това прекрасно място. Сутрин е спокойно, няма хора, няма тарапана, всички още спят. Незабравими дни, круизи, пътешествия сред заливи и острови. Това ми идеята, не знам дали ще успея, но да мина в тази част на лагуната. Тук по пътя. Ето, така изглежда отвънка Синята лагуна, непристъпна. От тази страна лагуната са се наредили разни курорти. Кученца търсят храна сутрин. Ето е Синята лагуна, само че се чуда достъпа до нея. Не знам дали е възможен, защото хотелите го блокират. Преди няколко дена се разхождахме с Дани и Катя, ей там до края на плажа. Правилно си прецених времето, че ще ми отнеме 30-40 минути в една посока, така че ще съм точно на време. До тук половин час и още малко и стигам края на лагуната.
Ето защо е вика Синята лагуна. Дори рано утре с отражението е такава тъмно-синя, сива, а после става тюркоазна. Добре направи, че станах рано, за да се насладя на тази природна красота преди заминаване. Имам още 5 минутки някъде. Да го кажем 7-8, на максимум 10, да се насладя на тази красота. Ето. Един бегач също се наслаждава и си прави снимки, докато тича. Рибки спокойно си плуват тук в безопасната лагуна. Далеч от туристите. Ами това е края на пътя. Всъщност от тук има някакъв черен път нагоре в планината. Разбира се, няма време за това. Стига вече, това трябва да е последния кадър. От тук да докосна само лекичко водата. Да я погаля. 13 октомври, петък, 13 число. И завършвам с турското, знаме върху скалите. На време се прибирам към 9 без 10, имам 15-20 минутки последна за туалет, кафенце, бърза закуска и се отправяме към летището Даламан на около час път, 54-5 км от Фетие. Уморени дни, може би до края на месеца и сезона приключва, хотела сигурно ще затвори за зимата, която тук е 16-17 градуса. Айде, тръгваме за летището. Това беше. Това беше нашето пътешествие в Турция, 2 часа преди полета. Лек проблем и провериха багажа, понеже имах там едни лешни такива бадеми с лед от вчера, дето ми бяха сложили лед в тях и те малко се намокрих сакчето и те се чуят какво става, що е мокър сак. Та вадих да им показвам пресните бадеми, които така ги продават с лед. Ето на приготвяне и изискане за пуска. 1 час до полета и 15 минути, време малко за релакс на пейката. Мислихме, че има интернет, но няма, само ако имаш турски номер в телефона, тогава е безплатен интернет по 1 час, иначе е Тесла. Пак сме на същите места. Зад крилото. От този път до прозорец. В родината. Снимаме да си гушнеш жената. Айде, чакай малко сега, давай, задръж. А, че... О, какво натискам. Айде, милото. Ето ги двечките. Ето това, да сте ми живи и здрави, само така. И следващия път заедно пътешествие, нали така? Заедно, айде. Точно така, с много милост. Да ви ръчкам, къде и какво ме се гледа. Ще плащаме, само да имам пари. Да, трябва да си омагиосиш пари, драги. А ти си магиосницата. Ти ще бъде едно селфи да си направим и това. Живота е прекрасен. Айде, прибираме се в мизерната квартира. Това да се прави. Ето го на първо главата. Ето, втори добъл, сега рек. Хрема отзад. Да. Айде, добре дошли. Добре забавите. И така, поредното пътешествие. Нощто на училище. Ето. А, така, айде, добало е. Камерата е празна, батерията тръгва да свети празно, но нищо. Братенце, ти хабер си нямаше там, твоите котешки сестрички, братчета са на All Inclusive в Турция и си папкат. Ти тук, там ги храним с риба, всеки ден с риба, рибички глави. Ти тук не си много инклюзив, но няма значение. А, ето го и другата, топък.
Кроткото, то горкото. Стана ме посрещате и вие. И, не. И ти не знаеш какво е All Inclusive. Ами, ти си българско кото. Ай, норчето. Е, да посрещне. Вместо те да посреща татка си, аз се посрещам. Няма. Другите ги няма. Ма ти не души лакомството. И ние специални рула такива с като лукум, обаче с тахини, между халва и лукум. Подправки ни специални хубави бадеми и две кърпи сувенири. Както десетина готини камъчета от плажа Кабак. А цветенците ги взех, бяха на леглото последния ден, направени с кърпата по романтичен начин.